Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Happy Wheels и започваме с Power Jump Boxing Club. Така, както виждате има различни боксьорчета, които трябва да сваля, за да премина нататък. Бум! Мале, този го убих чак от тука. Добре, чайца, what the fuck? Стой! Не! Леле, мале, как си стрелях? Рип! Мале, шак да го убия така. Оу, е! Брат, разкари си задника, не мога скоча. Скари си задника, не мога да скоча. Уу! Не! Не исках да падам по принцип, но... Какво е това, бе? Грозните ти ръкавици. Ле, тоз братва държи! Разкаря тоз братва. О, брат, здрасти. Това ли е края? Я да видим. Дум! Йей! Така, пичове, това е някакъв си Land of Swings. Графиката е някаква много тежка, защото... Отне доста време да заради нивото. Така. Сега, трябва хвана този роуп ли? Трябва да скоча, значи. О, хванах се! Леле, мале. Тъй сега, на къде? Право напред! Уау! Мале, това ни бъде много яко. Сега на тука, нали? Бау! С задника влизам. Из главата излизам. Чай са. Оле! Хванах се! Дърпай! Пенчо! Давай! Браво! Браво! Вау! Айде в другото! Don't move! Окей, брат, няма пипам, да не кажете после, че съм пипнал. Е, сега тук трябва пипна. Така. Мале, това ниво е много готино. Може би едно от най-готините нива, които съм играл. Ето го финиша! Оу, ея! Обясни, бе. Хай! Оооо, я! Нормал, ама не беше чак толкова, но... Оооо, да! Така, пичо, е време за... Харпунчета! Мале! Мале! Спънах се в кутиите. В кофите. Добре, втори опит. Какво е това? Трети опит. Три пъти за щастие. Този път ще го направя. Само гледайте. Пак се спърнах, тъпата кофа. Ох! Ох! Леко ме клъцна. Това пък какво е? Мини ли са това, бе? Оу, да! Някакъв си неон. Димурайт, уау! Аааа, това от тия яките. Аааа, мале, FTS съм я 21, както виждате горе въгъла, леле. Мале. Компа, в този момент умря. Can you stop? Брат, ще се опитам. Ама, ако... О, жив съм! Жив съм, бе! Yes! Дори и леко така разпърчато съм. Victory! Аре, моля ти се, топът. Ооо! Направи ми смазваш череп. Бум! Ей! Ей! А, добре, няма никой на врата. Вратата е празна. Дядо! Време е да вкараме. Гоу! Ей, дебеле, мале, как ми скочи! Леле, мале. Спри да ми скачаш, бе, брат. То не е топката, аз влязох във вратата. Найс! Джетпак. Але, това е опасното. Е, аз го направих, ама се смазах. Така, дайте пак. Това е изи. Тия ги умея. Този път оцелях, браво. И като за финал е време за... Подобран. Дали ще го направя първи път? Не, много ми закачи предната гума. Не, това беше изи. Така. Както казах, това ще бъде за финал, надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате да гледате още клипове на Happy Wheels, харесате този клип, оставете в един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Бай-бай!